Здравейте, приятели! Аз съм Мирови с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа няколко супер лесни, дори бих казал ежедневни рецепти, които аз си приготвям на Air Fryer. Наскоро качих пълно ревю за Instant Vortex Clear Cook, както и 5 рецепти, плюс бонус идеи за какво може да си използвате Air Fryer-ите. Ако сте пропуснали това видео, тук горе в дясно, както и долу в описанието, ще оставя линкове за него. В описанието ще намерите линкове и към всички видеа с уредите на Instant Pot. Там ще може да видите над 20 рецепти, които си приготвям на мултикукъри и Air Fryer. В днешното видео ще си приготвим банички, страхотни пилешки хапки с панко галета. Също така ще ви покажа как да си направите и картофени кюфтета без пържене, така че ще бъде изключително интересно. В предното видео в коментарите имаше въпроси дали кюфтета и кебабчета се получават добре, тъй като на някои хора им стават сухи или пък остават сурови по средата. Така че ще ви покажа как аз си приготвям готови кебабчета, винаги с перфектен резултат. Нека не се лъжем, когато жената и детето са на село, вкъщи не си готвя гурме ястия, а просто хвърлям малко замразени бланширани картофи в Air Fryer и 3-4 кебабченца и след 10 минути ям топла храна на масата. С една биричка е перфектната мъжка вечер. Започваме с пилешките хапки. Тук пред мен съм си приготвил панко галета и ще си нарежа малко див лук, с който ще овкуся месото. Ако не разполагате с такъв, може да сложите и малко лук на гранули. Ако не разполагате пък с панко галета, може просто да си смелите срединката от пресен хляб. Към месото добавяме 1-2 супени лъжици майонеза, както и малко горчица, лимонов сок, естествено сол и черен пипер. И малко чесън на гранули, който придава много приятно, но в същото време деликатен аромат на чесън. На този етап може да приберете месото в хладилника за няколко часа или ако решите да го направите веднага, просто добавете едно цяло яйце, разбъркайте и сме готови да панираме в панко галетата. Отупайте хубаво от всички страни и подредете в чиния без да ги скупчвате. Airfryерът ми вече е загрял, така че мога да подредя половината хапки в кошницата и да ги вкарам. По средата на печенето, разбира се, трябва да обърнем. Ако искате да имате още по-апетитен вид, може да ги напръскате с малко разтопено масло от двете страни. Така, разбира се, ще станат и по-вкусни. Може да видите, че изглеждат уникално. Отвън се получават хрупкави, а отвътре месото се е запазило супер сочно и много вкусно от горчицата, майонезата, дивият лук. Определено ми препоръчвам да оставите месото за поне 2 часа мариновано в хладилника. Продължаваме с картофените кюфтета, за които вече съм си сварил и обелил няколко картофа. Настъргвам ги на едрата страна на рендето и към тях добавям едно цяло яйце. Трябва да овкуся с сол, черен пипер, малко чубрица, разбира се. Естествено няма как да минем и без сирене и малко настърган лук, само че вече на ситната страна на рендето. Ако желаете да добавите и малко свежест, нарежете пресен маганоз, както направих и аз. Умесете всичко много добре и приберете в хладилника за час-два сместа да се поохлади, така ще ви е по-лесно да я оформите. Намазнявам си една чиния, както и ръцете и започвам да оформям малки симпатични кюфтенца. В случая с приготвянето на Air Fryer аз избягвам отупването в брашно, а предпочитам да ги намажа с разтопено масло или просто олио, за да станат отвън малко по-така не сухи, а по-сочнички и с по-хубав цвят. Намазнявам също и вече загрятата решетка на Air Fryer, за да не залепнат кюфтетата, тъй като има такава вероятност. Тук направих една тестова доза, само от 3 кюфтенца, които се получиха перфектни. Сега ще ви ги покажа и от двете страни. Изпичането им отнема около 18 минутки, като естествено по средата на печенето ги завъртам. Ето сега ще видите, че нямаше проблеми с залепването, така че преминах и към останалите кюфтета. В Air Fryer в общини се събират 9 бройки, ако не са прекалено големи. Така че на 2-3 пъти може да направите доста голямо количество. Определено пържените картофени кюфтета ще си останат мой личен фаворит, но тези приготвени на фурна или в Air Fryer също са доста добри и са малко по-здравословна алтернатива. За баничките в купа смесвам едно яйце с 1-2 супени лъжици кисело мляко и около 100-120 грама краве сирене. Това е нашата плънка. Няма да добавям сода или друг набухвател, тъй като не смятам за нужно специално за тази рецепта, но ще добавя малко разтопено масло за вкус. Към остатъка от маслото ще капна малко олио и ще използвам тази смес от мазнини за намазване на корите, които, както виждате, разделям на 3 еднакви правоъгълника. Тези правоъгълници може да оформите
в формата на триъгълничета, на квадратчета или да навиете като рулца. Няма никакво значение от формата, баничките стават страхотни във всяка една от тях. Просто трябва да намажете кората с малко мазнина и да сложите около 1-2 лъжици плънка, в зависимост от това колко големи правите баничките. След което аз ето по този начин харесвам да си ги правя на триъгълничета. Така стават изключително хрупкави. Между другото, Airfryerът е много добър в това да прави каквато и да било храна хрупкава. На практика той изсушава храната, което не го прави подходящ за някои видове месо, които искате да останат сочни, но в същото време за такъв тип продукти, като корите за баница, които искате да са максимално хрупкави, или пък, например, чипс от картофи, е перфектен. Продължавам така, докато си направя достатъчно банички, които да се съберат на един път в Airfryer, което е около 4-5 такива триъгълника. Ето тук може да видите едно рулце, което си приготвям. Зареждам ги в вече загрелият Airfryer. По средата на печенето естествено трябва да се обърнат. Започнали са да придобиват много приятен златист цвят и след малко ще ги видите и в готов вид. Баничките, освен хрупкави, се получават и много вкусни, а приготвянето им отнема буквално няколко минути, така че горещо ви препоръчвам да ги опитате. Следващата рецепта предполагам, че е позната на всички. Аз си приготвям принцесите, като към кайма добавям сол, черен пипер, 1-2 щипки чубрица, едно яйце, което е задължително, за да не ви се свива каймата отгоре върху филийката, и кашкавал, който по принцип, ако имам в хладилника, си добавям, ако нямам, ги правя просто само с кайма. Сместа трябва да се омеси хубаво, като за малко ще да забравя, и малко кимьон, който според мен прави сместа още по-апетитна. Намазвам филиите с малко разтопено масло, за да станат още по-вкусни. Като е хубаво сместа ви да отлежи поне час-два в хладилника, за да могат все пак вкусовете да се смесят добре. Но ако нямате време, може и директно да си намажете филийките и да ги вкарате в подгрелият Airfryer. Ще им трябват около 7-8 минутки, за да се изпекат много добре до златисто. Като колкото по-дебел слой кайма направите, толкова по-сочни ще станат самите филии, защото мазнинката ще се стопи надолу към хляба и виждате, че изглеждат перфектно. И стигаме до момента с съветът ми за изпичането на кебабчета и кюфтета, за който стана въпроси в началото. Аз си подгрявам уреда на максималната му температура от 205 градуса, подреждам си кебабчетата или кюфтетата и ги вкарвам за около 9 минути, като по средата на времето, разбира се, трябва да се завъртят. Кебабчетата се изпичат перфектно за това време. Ще видите, че отвън са с много хубав златист цвят и сега, когато срежа едно, пък отвътре са останали супер сочни, точно каквито трябва да бъдат. Според мен Airfryerът е чудесен за изпичане на такъв тип готови продукти от кайма, тъй като не трябва да го чакате повече от 2-3 минутки да загрее, след което изпичането, както видяхте, е около 8-9 минути, т.е. супер бързо, докато нарежете една краставица и един домат за салата, вече кебабчетата или кюфтетата ви ще са готови. Това беше видеото за днес, приятели. Надявам се нещата, които ви показах, да са ви от полза и ако разполагате с Airfryer, да си ги приготвяте. Ако все още нямате такъв, долу в описанието ще намерите линкове към сайтът на Instant Pot, където може да разгледате всички уреди и да изберете най-подходящият за вас. Ако искате да гледате още рецепти на подобни уреди, оставяйте предложенията си долу в коментарите. Благодаря ви, че бяхте с мен. Очаквам ви отново следващия път. Чао!